Тези хора, вместо да се третират като нарушители, се приемат и вкарват в процедура по получаване на статут в България и български документи за самоличност. По Дъблинското споразумение, тези хора остават отговорност на нашата държава завинаги. Никой не може да каже за тези хора дали са жертви, или са бойци на ИДИЛ, или са мисионери на радикален ислям. Няма никакъв достоверен начин да се установи тяхната самоличност. Смятаме, че това безконтролно приемане на чужденци с неустановен произход е опасно и може да доведе до трайно нарушаване на мира в държавата и на мира и държавността в нашата страна. Ние, българите, сме състрадателен народ, но не искаме да подлагаме на риск устоите на нашата държава.